Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Toplayer72 и днес ще снимам с ChalkDog 101 в сървъра SimpleCraft. Така, днеска намерихме сървъра. Днеска влизам, той не знам. Така, днес ще му покажем само ларповете, пък в следващия епизод вече... В следващия епизод вече ще оцеляваме. Добре, ела сега в холма ни първо. Добре. Така, ето го холма. Направихме го от деви. Железен. Аз го направих. За какво? Какво прави сега това дърво горе над вратата? Я знам. Кефи ме да седи. Така, ето я гледаме за неприличени граждани. Чакай, кажи колко демидж ще ти набие. Чакай за. 6 ми взимаш. 6 сърца! Да. Ого, бях на 5 сърца и ми взе 3,5. 3,5 сърца. Няма удари ти. Пока. Ой, мантибок. Ела в холма да ти върна айтемите. Така става, който... Кофа слава носи, то ще му я конфискувам. 2 кофи даже. Даже не го е срам. Не те е срам, че не те е срам. А влезни в холма, какво са правиш там? Сега ще дойдеш и ще подпукам пак. Влизам. Ама тук имаш и още една пъсна. Какво се вземе? Къде бе? Гофрен. От страни. Абе ти чай е вътре бе! Еги! Аре влизай, че ще я пусна пипито. Тъй. Така. Френ, оставам френ. Знаеш за какво гърни? Няма. От парти. Майнкрафт. Добре, сега да оставят този бон мил. Костен прах. Железния меч, нечупливост и Аз ще си взема този меч, дете цялата отпуках. Отблъскане 2, проклятието на членосоногите 4. Ела на Lord Admin. Чакам. Така, ето го оунерите. Това е Hit Owner. Това мисля, че това е Hit Admin. Така. Warp. Ела на Warp Armor. Значи това е Warp Admin. Готин е. Обаче Джаренс се пете луня. Значи тук Warp Armor, тук ви пише, значи Home Set за 2,40, Diamond Match, Sharpness 4, Combat 2, Breaking 3, Fire Aspect 1, Smith 3. Не да го знам това какво е. Който? Infinity 1. Не, къде то? Абе на меча последното на меча. Пред. Така, тук има сетове, Golden Apple. Pain of Heart. Значи забравихме да покажем... Добре, това не знам какво е. To buy rank, за да си купите ранг. Командата TP беше заменена от командите топ. Нямам право. Топ, има и топ допълнителни знаци, чакай. Труплер, какво ще е заглавието? Че е заглавието и аз да видя клипа. SimpleCraft номер 1 ще го кръста. Не! Античит. Добре. Значи сега ела на Warp
HG. Значи Warp HG и Warp Hunger Games са еднакви. Чакай. Ето ги. Само че няма сега да играем. Нали? Ще, този Така, ела на Warp ела на Warp XP само. Excel. Чувал ли си за Warp Excel? Не. Вие, ти, аз написах. Сега го е на Warp Excel. Така, тук събирате пари, като трепите Май- скелети и зомбита, но най-вече, най-рядко имам предвид, извинявам се, падат пигмените. Ай, сега на Warp.